непознат номер. Ало, господин Грасия, Да, кой се обажда? позна ли ме? Един твой стар приятел, Ами, не господин, кой сте? Росен Куката, ти говори нещо? Какво правите вие в града, господин Росен? Мой стар приятел. Ами, преместих се тука и разбрах, че си важна работа в този град вече. Чак пък, важно. Добре. Искам една услуга от теб. Интересно. Искаш да се видим? Да, може ли да се видим? 3-8. Добре, Чакам ти там. след малко идвам. О, пък какво ще искал? Интересно. Tengo solo una mentali, o gli sparo, mi spara, vivo solo di illegali, io imparo, lui impara, tengo solo una mentali, o gli sparo, mi spara, vivo solo di illegali, io imparo, lui impara. Da bimbo il mio giocattolo, ma ora che ricordo non avevo giocattoli, non ti manca il pane a te ti manca tutt'altro bro, ti mancano i coglioni fra di portarlo, guarda ma io ce la farò, non torno in strada, non torno mai più povero, so che vuoi tornare baby ma io non tornerò, ho da fare quanto soldi non tollero. О, дали е дошъл преди мен? Parla tanto, chi parla poco fa tanto, chi parla tanto fa niente, chi parla tanto e fa tanto, chi invece non parla proprio è proprio quella la gente, fra da tenere d'occhio, fra da stare attento, sarò il numero uno, trovatemene uno, chi mi sta sopra lo metto sotto, tu sei sicuro, chi mi sta avanti lo lascio avanti, lo metto in culo, chi mi sta dietro rimane dietro senza futuro. Sono il numero uno, mica il numero due, e se c'è un qualcuno a testa nella rue, una 921 pronta a flair per voi due, non fa come la guerra. Какво ли ще иска пък от мен на Росен? Нашия стар приятел. Никога няма да ме поръча да ме убие, прекалено много съм свършил за него. Е толкова неблагодарен. Съмнявам се. По-скоро го е закъсал нещо. Иска да му помогна. Здрасти, Грасия. Здравей, Кука. Разбрах, че наистина си важна клечка и исках да те питам за една услуга. Помниш ли в предишния град, че имах една S13 180 SX? Бокука ли бе? Да. Помня. Има налегнало носталгията за нея, но не можах да си я докарам тук. Интересно. Имаш ли някакви връзки да пресем? Ну да. Може да се направи нещо. Незаконно документите трябва да помисля. Да, явно съм при правилния човек. Може да се направи. Да. Добре. Трябва да ми дадеш някакво време. 10-15 минути. Добре. Час. Ще дам интересно време. Дано когато му мине през битница и моето момче ми звънне. Оп. Да. Колата е зад казиното до гаража. Добре, мерси колега. Ще ти платя. Айде. Благодаря, айде. Чао. Колата е зад казиното на гаража. Знаят къде да доставят хората.
Всеки път ме оставя ключовете под гумата на колата. Дори и този път ще ги оставя. Опа, пак бела. Добре. Колата на момчето е тук. Интересно. Колата на момчето е добре. Да се вламе така. Не. Ще ме кара да се преместим. Ключовата трябва да взема мамка. Намерих си. Благодаря. Давай. Така. Ще трябва да се преместим. Да звънем на момчето, да му кажем, че все пак сме точни. Мисля, че този номер ми звъня. Ало? След 3 минути да си отново на ранчото. Добре. Документите са в жабката, всичко точно. Доста хубава кола, бих казал. Харесва ми, като цяло харесва. Наверно имаше такава кола това. Стига да дойде на време. Много е хубава мамка. Номера е много хубав ли взеби. Това номер, ако ми струва колко колата, това ваня 30 000 евро таратайка. Бати кошника врата. Дали не му докарах най-добрата си кола в живота. Такава кола никой няма ми тогрът, докато съм жив. Гарсия, Какво ще кажеш, браво за вас. Много добре сте се справили. Дали не съм най-бързия през метницата, като кажа и всичко минава. Да, за един първи човек какво ли направи. Абсолютно. Документите са в жабката, заповядай ключовете. Ти си човек. Благодаря. БМВ-то мога да оставиш тук, като си е мое ранчето, никой няма ти го бърне. Добре. Мога да си тръгваш. Ще се видим, защото си Един път благодаря. Ще се видим отново. Да, разбира се. И може да задействаме бизнеса отново. Айде, началник. Няма проблеми. С вас е удоволствие да се работи. Абсолютно. Айде, началник. Това лудя, какво БМВ има. Крипс. Какво пак се е замесил с нещо?